Така, здравейте, приятели, днес с Клан ТВ, аз съм Людмил и продължаваме с нашия Scarface. Приключенията на Тони. А, чайте, си продам коката. Така, дали ще успея? Аха, успях. Why don't you just take my gold cap and one of my balls while you at it? Гадно му е, че му взехме паричките и сега отидем при Педро. Това звучи много гадно. Всъщност къде ще... Педрос Поншоп. Трябва тоя бизнес да вземе. Чакайте да го отбележа на мапката. Вау, доста път до там. Якото е вече, че мога да си купуваме... Опа, е... Без диска сгазих човек. Якото е вече, че си купуваме разни неща. Завръщаме се. Е, сега само да си оставам парите. Така е ясно. Опа! What do you have to say, huh? No one values your business as much as we do, Mr. Montana. А така. Ще ми зачиташ бизнеса, къде ще вариш. Хубавото е, че си купихме си шофьор, да ни ги доставя колата, където и да сме. Но мисля, че ще си купуваме, като направим повече пари, повече коли и така нататък. Да си върнем пак екзотика, репутацията на екзотика. Ще се върнем постепенно. Но сега вземем тоя бизнес, че си увеличим пренасенето на коката, дистрибуцията. Контестен търф. Хаштаг да се изгубя всичко. Local games have claimed that this territory is their own. However, at this time no one is here. Ясно. Еми, щом специално тия не са през нея, тук иначе са през нощта. Пак е на обвес. А, още една банда има тука. Тия сивичките черепчета, значи, че ганга в момента не е... Ще я кажа, не е на линия. Просто ги няма тука. А, намерих някаква банда. Охо! Искам само да я взема да ви покажа. За какво става дума? Айде му... Ще да кажа, айде момчета. Само толкова ли можете, дрисловци? Къде го лидера? Мри бе, лидерче, ехе. Какъв си тя? Охо, 20 бона! Струваш? А, моят човек е починал. Рип, Рикардо.
Не знам как се казваше, но вече се казваше и Кардо. Така, 20 бона отгоре. Нека влезем. Окей, лес тудеш. О, I like women like you. You dress real nice. Special rates can be worked out on a case-by-case basis. 69 бона. Вау. Ето тук е поншопа. Нека влезем. Се представим. Педро's Pawn Shop. Коста, пич. I want what's coming to me. Que pasa, man? I heard you trying to sell this place. How about I pay you in cash, you work for me, and we go straight to the top. How'd you like that? Sounds fucking great, but the cops... One of my contacts told me they're coming to check up. If they find all these hot goods, they'll shut me down. I got to go get rid of them right away. Трябва да се отървем от някакви кашони. Dish 3 loaded crates without getting the cops attention, ясно. Охо, имаме 5 минути само. Keep your visibility down. Добре. Да мек да не газим никой. Но понеже знаете, Людмил долу на прото, долу на шофьор, долу на басилошия, долу на... Е, такива неща не трябва да правим. Упс. Ама намерихме още един ганг тук в Diaz Motors. Във филма се казваше Лопес Моторс. Сега къде трябва то кредит, къде да го дропна? А, зад Вавилон клуб. Ама иначе графиката като за 2006 година направо кърти. Охо, малко визибилити взехме. Папа, извинете. Така, айде да пуснем и тази кутия тук. Мале... Те се пресечат в средата на моста. Би ми гаджувам, че... Научете се карата правилно. Все едно съм в България симулатор. Имах някакъв хит маркер. На мапката трябваше да го махна. Айде последното. The cops arrived early. Ба тото и лошо бе. Не, не. Куки, не съм направил нищо. Мале, тете с лошо тръгват. Бип, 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 бип. You fucked up my grill, you stupid fuck. Куки! Не съдъхайте! А, коп хит плюс. Е, ба стъпто. Изгубихме ги.
Рекох, че се преследвам 5 дена. Я да видя само къде трябва последния дроп да го направя. А, не е много далеч. Можеш ли да направя нещо фаст? Fast talk, не знам кое е това. Колко е яко. Дано да и бизнеса да ефтин, то е първия специално. Че съм събрал 70 бона. Car fixed. Еми супер. Сега трябва да се върнем да говорим с менеджера на магазина. Pawnshop. Oh shit. Near miss. Между другото, коражът ме на макс. Е, аз ма не мога използвам от кола. Представям си рейджа в колата или в каквото произволозно средство се качите. Да можете да газите абсолютно всичко. И да ви е безсмъртен камиона, докато сте в рейдж. Това ще да е супер яко. Но по-скоро ще се прилича на някоя GTA касапница. А пък гледам и играта да е идентична, да не е идентична. Аре, печага, каква цена ще предложиш? I took care of your chip, man. The cops won't find anything now. Holy fucking shit, thanks Tony. Конья, I'm looking forward to working with you, man. Мята и ще работи с мен, но ясно. Тъй... To get serious money, you need drugs. Follow Felix leads on your business page to make contacts with suppliers. Once you have some coke, you can sell it on the streets. On the street dealers or any funds you, that you own. Така, това струва 50 000. Само запазим играта. Айде ще го купим. Всъщност това трябва да го купим. Ти. Hey, I said no fucking phone calls, man. Oh, I'm sorry, Montana. I didn't get your fucking memo. What do you want from this, huh? Didn't your horse show up? Listen to me, Tony. I want my fucking phone back. Sorry, Gaspar. You're breaking up. Must be like a satellite or something, okay? I'll talk to you later. Fucking piece of shit. Reputation is the key to rebuilding your drug empire. You can earn reputation by buying exotic and phones. Yes. Вио търф стас и на търф нямам това филипс. Това не ще наклея. Втори кейн. Така. Я само да видя нещо. Я какъв екзотик мога да си купим?
Той е локт. Та, кола е готина. Мисля да пообикалям тука. How's business, man? Good, Tony. Best decision I ever made was to sell you this place. Мисля да намеря малко банди за пречистане. Преди да приключим с епизода. Не знам защо дойдох тук. Тук ще направих нещо, за което не знам. А стига бе, няма ли някой ган, който през деня работи? Ехе, колко ти ще магона от себе? Къв си ти е? Маля, то сме шибно много яко. Ха-ха, бич! Стиг им оп, right? Is that what you're gonna say? What's your problem, fucker? I don't deal until I see the money. Good to know you, man. Motherfucker, you're killing me. Merci. О, там ганга е свободен. Айде, момчета. Елате ми тука. Викаш ме fucking criminal. Еба се убедал това. Ела тук, момче. Довиждане, какво ми се молиш? Айде, рейч мотон. Охолото освади помпата. Айде, взех и помпа вече. Kill the leader. Я да видя къде стигам, че.
Охо, 55 бона. Извинявай, батка, но аз заминавам с парите. 19 банди остават в... О-о! Добре, добре, добре. А, това е било дет си искал пред по-рано. Опа, не успях. Много е досах повечето. А, фак, парите ми! Стига, бе, човек! Мислих, че успях. Вот шейки, значит, Саша, ты убиешь тебя каждый раз. I'm fucking pissed. Еми, това ще е този епизод. Надявам се да успея да си купа, да се левел лъпна. До следващия епизод и така. Чао! This city is my playground. No obstacle in my way can stop.